какво ли не се е случило в името на Странджа и кой ли не е подкрепял каузата Странджа. Така че ще ми се да вярвам, че и този път ще се случи същото и че дали все повече хора ще се включват в гражданските протести и във всички действия, които ние ще предприемем, насочени към парламента, насочени, ако няма ефект, към Европейската комисия, защото е недопустимо 6-7 години след като сме станали член на Европейския съюз, ние с лека ръка да пренебрегваме европейското законодателство. Добре, да, ма толкова ли е страшен този план? Изключително страшен. Плана и най-лошото, че той дори не обслужва интересите на местните хора. Да кажеш, нали, примерно, местните ще си продадат земите, ще ги застроят. Не, той основно обслужва общински терени, големи терени, които са на някой голям собственик. И местните хора, отново техните парцели са извън регулациите, предвидени с общия устройствен план. Спомнете си, 2008 година местните скачаха срещу плана наравно с нас, защото той не е техния план. Той обслужва някакви други интереси. Ако наистина се осъществи този одобрен устройствен план на община Царево, опитват се твърди кмета, че няма да се осъществи така, както е прият плана, но той, щом веднъж е прият, няма как да знаем какво ще се случи за в бъдеще. И всичко ни говори, че натам отиват нещата и ние искаме да покажем нашата позиция, че ние... Решението е да се борим, да се приеме решение от правителството, според което устройствени планове без екологична оценка, без да е ясно какво е тяхното въздействие върху природата, да бъдат обявени за нищожни. И наистина хората да вземат по-сериозна гражданска позиция, да имат право да изказват мнение и в съда срещу такива неправдоподобни действия.